Защото Господ се интересува от всяка битка, която водиш, за която никой не знае. Знаеш ли, че Бог се разкри като Яхова Рафа, Господ, който изцелява, малко след като израелтяните стигнаха до горчивите води на Мера? Водата беше горчива и не ставаше за пиене. И това може да бъде също картина и на наранени взаимоотношения, защото същата дума, която описва за горчива вода, е думата, която може да бъде описана и като горчивина от болка на наранени взаимоотношения и наранено сърце. И Мойсей хвърли дървото, което Бог му показа, и това дърво, попадайки във водата, я превърна от горчива в сладка. С други думи, това е преобраз на кръста. На кръста Господ Исус понесе горчивината на човечеството. Беше му подадена гъба, напоена с оцет. И вкусвайки я, той погълна горчивината за винаги. Той погълна моята и твоята горчивина за винаги. И между другото, Рафа на еврейски корена на самата дума означава да се отпуснеш, да се успокоиш, да пуснеш контрола. С други думи, това, което Господ се опитва да ни каже, е, че изцелението не идва, когато се стискаш и когато се опитваш да се държиш на положение пред очите на хората, които, между другото, не им пука толкова, колкото на Бог му пука. Не, изцелението идва, когато пуснеш контрола, когато пуснеш тази ситуация. И хвърляйки Моисей дървото във водата, това ни показва, че Господ не се притеснява, не се страхува от проблемите, които ти имаш, от ситуацията, която ти мислиш, че е толкова голяма, непосилна да бъде разрешена, тази болка, която си абсорбирал през годините, той иска точно всред болката, мизерията, непосилните очаквания, наранените взаимоотношения, да дойде и да вземе тази болка и да я изцели и да преобрази живота ти от горчив в сладък.